Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Антуанета Илиева. Ето и по-важното до този час. Трети ден на траур в българската армия след авиокатастрофата в граф Игнатиево. Еврокомисарият Тиери Бретон подаде оставка от Европейската комисия. Трети ден на траур в българската армия заради смъртта на двамата военни пилоти, майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцеслав Дункин в авиобаза граф Игнатиево. Двамата загинаха в петък по време на тренировачен полет с учебно боен самолет Л-39. Поради трагичния инцидент авиошоуто беше отменено и беше обявен тридневен траур. Знамената на сградата на Министерството на отбраната трети ден остават спуснати наполовина в знак на почит към пилотите майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин, загинали при катастрофата на учебно-бойния самолет Л-39. С заповед на министъра на отбраната Атанас Запрянов, дните 14, 15 и 16 септември са обявени за дни на траур в Министерството, Българската армия и в структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната. Забранено е провеждането на празнични мероприятия, планираните се отменят. Назначена е съдебно-медицинска експертиза, която трябва да изясни причината за катастрофата. При извършен оглед на место произшествието беше открита черната кутия на самолета. Иззета е цялата документация, свързана с планирането и осъществяването на полета, както от авиобаза граф Игнатиево, така и от базата в Долна Митрополия. Три са работните версии за катастрофата – пилотска грешка, техническа неисправност или неправилно зададена команда. Президентът Румен Радев коментира, че е редно да се изчакат заключенията на компетентната комисия за авиокатастрофата на граф Игнатиево с учебно-бойния самолет, при която загинаха двамата пилоти. Той смята, че трябва да се анализират много фактори. Искам да изкажа още веднъж своите съболезнования към семействата, близките и колегите на загиналите лица. Огромна загуба за всички нас и за българските военно-въздушни сили. Но искам да призова и вас, медиите, да не се допускат политически спекуланти и самозвани експерти, които никога не са влизали в самолет, да манипулират общественото мнение за катастрофата, да се самовъзбуждат и вживяват в ролята на прокурори и съдии. Редно е да изчакаме заключенията от работата на компетентната комисия и тогава да се спекулира, тогава да се коментира. Но вие като професионалист, човек, който е видял и кадрите, и всичко, което се е случило до сега, каква е вашата версия, какво е вашето виждане като професионалист, ви питам, какво се е случило? Много са хипотезите, но това, което се вижда от едно видео, не може в момента да доведе до някакви реални достоверни заключения, какво точно се е случило. Изключително много фактори трябва да се анализират и аз съм сигурен, че те ще бъдат анализирани. А вярвате ли, че няма достатъчни часове? Господин президент, беше ли съгласувана опасната фигура с вас преди да бъде изпълнена? Беше ли съгласувана фигурата с вас преди да бъде изпълнена? Не ми задавайте тъпи въпроси, изобщо има си план и той е на ВВС, на Министерството на отбраната, какво и как се прави. Около 720 000 ученици прекрачиха училищния праг на днешния първи учебен ден. От тях 58 000 са първокласници. Вратите си за учениците днес отвориха над 2300 училища в цялата страна. Голямата новина за тази учебна година е, че за първи път са осигурени безплатни общообразователни учебници за децата от 8 до 12 клас за тази учебна година. До този момент безплатни бяха учебниците само за учениците до 7 клас. Над 92 000 учители и специалисти ще работят в детските градини и в училищата в цялата страна. Министърът на образованието и науката професор Галин Цоков поздрави учители, ученици и родители за началото на учебната година. Днес, в началото на новата година, се обръщам към всички вас, учители и просветители. Бъдете горди с труда си, пазете традициите на българското образование и постоянно го съвременявайте, като взимате най-доброто от миналото и бъдещето. Учете децата да обичат родината и да познават света около себе си. Само така ще могат да го покорят. В някои от учебните заведения ремонтите ще продължат и след днешния първи учебен ден, но това няма да попречи на нормалното откриване на учебната година, уверяват от Министерството на образованието.
През новата учебна година в 396 неделни училища в 43 държави ще се изучава български език и литература, история и география на България. И ще се реализират проекти, свързани с българската история и култура, съобщават още от Образователното министерство. Френският еврокомисар Тиери Бретон подаде оставка от Европейската комисия. Влиятелният политик, отговарящ за вътрешния пазар на Съюза, заяви, че председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен е оказвала натиск върху неговата родина Франция да предложи друг кандидат на негово място. Бретон съобщи за това в писмо, публикувано тази сутрин, в което се казва, че е разбрал за това предполагаемо лобиране преди няколко дни, докато фон дер Лайен е поставила финалните штрихи на новия състав на Европейската комисия. Очакваше се французинът да получи ключов ресор в предстоящата комисия, говореше се и за поста заместник-председател. Преди няколко дни, в последния момент от преговорите за състава на бъдещата комисия, вие помолихте Франция да отегли името ми по лични причини, които в нито един случай не обсъдихте директно с мен, и предложихте като политически компромис уж по-влиятелен портфел за Франция в бъдещия състав на Европейската комисия. Сега ще ви бъде предложен друг кандидат, написа Бретон. Французинът заяви, че за него е било чест да работи през последните 5 години като комисар по въпросите на вътрешния пазар над националните и партийните интереси. Въпреки това, в светлината на тези събития, още едно свидетелство за съмнително управление. Стигнах до заключението, че не мога повече да изпълнявам задълженията си в комисията. Ето защо подавам оставка, добави Тиери. Втори случай за по-малко от 3 месеца, при който екс-президентът на Съединените щати Доналд Тръмп става обект на предполагаем опит за убийство, разтърси кандидат-президентската кампания в Америка. Случаят този път се разиграл, докато Тръмп е играл голф във Флорида. Американската компания Secret Service се занимава с това как да осигури безопасността на Тръмп по време на кампанията му в цялата страна, при която той провежда митинги, които често привличат хиляди хора. Сравнително по-малко внимание беше отделено на охраната му, когато екс-президентът не е на събитие и често се намира в собствените си клубове и имоти. Фактът, че в периметъра на игрището има места, където играещите голф, включително Тръмп, са видими за тези, които стоят зад оградата, отдавна известен на правоприлагащите органи. Докато Тръмп беше президент, фотографии от американски медии често успяваха да заснемат негови снимки на зелените площи, като намираха пролуки в храстите. Екс-президентът често обядва и провежда срещи там между голф-рундовете. Президентът на Съединените щати Джо Байден и вице-президентката Камала Харис бяха информирани за случилото се и всеки от тях направи изявление, в което осъди политическото насилие. Бившият президент Доналд Тръмп е в безопасност след това, което според ФБР изглежда като опит за убийство, докато играе голф. Преди 2 месеца беше извършен друг опит за убийство по време на митинг в Пенсилвания. Това бе по-важното до този час. Останете с нас, следват прогнозата за времето и спортните новини.